А вие правите ли разлика между say и tell на английски? И двете може да преведем като казвам, но не са взаимозаменяеми. Сега с примери ще ви покажа как да употребявате едната думичка и как другата. Когато искате да кажете на кого сте казали нещо, използвайте tell. I told you. Казах ти. На теб съм ти казала. Tell me. Кажи ми на мен. Did you tell her? Каза ли и на нея? Ако искате да кажете какво сте казали, използвайте say. Say something, please. Кажи нещо, моля те. She said she was tired. Тя каза, че е изморена. Това не е граматично правило, а по-скоро насока, която да ви помогне как най-често се употребяват тези думи, защото това са важните неща, когато учим език. Не граматичните правила, а как езика присъства в реалния живот. Ако искате да учим заедно, коментирайте по това видео, за да мога аз или човек от моя екип да ви изпратим повече подробности за платформата Английски с Тели.